Съдът обяви за незаконни цени на парно, топла вода и ток от преди 3 години. За кой период става въпрос и какво следва от решението? Заради дистанционното обучение, някои теми от матурите тази година може да отпаднат. Образователният министър каза, че епидемичната обстановка все още не позволява връщането на учениците в клас. 18-годишен младеж без книжка открадна тир и се преобърна на централен булевард Бургас след гонка с полицията. Историята завършила без пострадали се дописва в полицейския участък. Кой е извършителят и как ще бъде наказан? Просто чувам ужасно шумен звук. Излизам на терасата, виждам, фърчат полицейски коли, сирени, какво става? Има сделка за бюджета на Европа. Новината дойде тази вечер от последната среща за годината на евролидерите в Брюксел. Катастрофираха обаче преговорите между Брюксел и Лондон. На живо от европейската столица след минути. Това е по света и у нас. Аз съм Маделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Цените, които сме плащали преди 3 години за парно, топла вода и ток, са незаконни. Това реши Върховният административен съд. Решението на Комисията за енергийно и водно регулиране беше отменено от съда, след като беше атакувано от прокуратурата. За какъв точно период става дума и какво следва от днешното съдебно решение за нас, потребителите, Николай Минков ще обясни. Решението на Върховния административен съд е окончателно и не подлежи на обжалване. С него се обесилват цените, определени от КЕВР за електрическа и топлинна енергия, произведена по комбиниран способ от топлофикациите от 7 април 2017 година за следващите 3 месеца на същата година. Ето и подробностите. Мотивите на съда се посочва, че цените на парното и топлата вода са незаконосъобразни, тъй като преди това регулаторът е трябвало да определи цена на основната суровина на топлофикациите – природния газ. През първите месеци на 2017 синьото гориво поскъпна на световните борси с над 40%. Тогава КЕВР реши да повиши парното средно с 25%. От регулатора днес излязоха с лаконична позиция, в която посочват, че са получили решението на съда и ще се запознаят с мотивите. От активни потребители обясниха за БНТ, че заради обесилването на цените от април до юни 2017, домакинствата могат да си потърсят компенсация от топлофикациите. При една незаконна цена, ако дружествата не върнат парите, тъй като има възможност в следващи сметки да бъде приспадната надвзетата сума, тогава потребителите би трябвало да се организират в групови колективни искове и да съдят дружествата за връщане на надвзетите суми. Николов обясни, че по закона за отговорност на държавата топлофикациите могат да поискат от КЕВР да компенсира загубите им, ако се наложи да връщат пари заради искове на абонати. В следващите дни КЕВР трябва да реши какви стъпки ще предприеме след решението на ВАС. С 9 месеца се увеличава кредитната ваканция за фирми и граждани заради продължаващата епидемия. Това съобщи в сутрешния блок на БНТ председателят на Асоциацията на банките Петър Андронов. Той прогнозира, че през следващите години лихвите по заемите ще останат на рекордно ниски нива. Близо 100 000 са отсрочените банкови заеми на граждани и фирми за около 9 милиарда лева до края на септември. Новият прозорец за кандидатстване за кредитна ваканция до 31 март, а изискванията не са променени. Всички кредитополучатели, които са били в състояние и са обслужвали редовно своите кредити преди началото на март и сега изпитват затруднения заради COVID, към тях уважение и шанс, за да могат да продължат напред. С единствената разлика, че се ограничава максималния срок на 9 месеца. И всичко това е основано на решението на Европейския банков орган, който е нашия регулатор и такъв мандат ни дадоха, да се направи още един прозорец от време. Андронов прогнозира, че между 5 и 20% от разсрочените до сега заеми ще кандидатстват за нова кредитна ваканция. При тях обаче условията ще бъдат други. Ако искат отсрочване, потенциално при този нов отсрочен вариант на реда за разсрочване, това означава, че ще бъде
за още 3 месеца максимум. Според изпълнителния директор на свинекомплекса в Голямо Враново, който работи на 30% от капацитета си, кредитната ваканция е само временна мярка, но пък нисколихваните заеми са стъпка в правилната посока за възстановяването на бизнеса. Могат да помогнат, при всички положения това е един хубав ход. Въпросът е, че процедурата на банките е малко бамничка и Банката за развитие има добро желание да поеме голяма част от лихвите по кредитите. Даже нашата идея е за проекти, които са значими за целия бранш, да поемат изцяло лихвите, банковата гаранция. Но общо взето търговските банки са си независими структури. Банката за развитие има доброто желание. При всички положения е ход в правилната посока. Петър Андронов обясни, че програмата на Банката за развитие за подпомагане на малки и средни предприятия е изцяло преработена. Гаранциите са много по-гъвкави, по-големи, с сумите се увеличиха. Първоначално говорихме за 300 хиляди, сега вече за големите фирми стигат и до 2 милиона. Това е сериозно вече. И докато за депозитите не са добри времената, то кредитите се радват на успех. Един от ефектите на COVID е, че принуди централните банки да преосмислят намеренията си и да задържат лихвите още ниски още много дълго време. Тоест, това може да продължи повече от 2-3 години. Според Андронов, лихвите по кредитите ще започнат да нарастват едва след като икономиката на еврозоната започне да се възстановява. Другата водеща тема днес. Премиерът Бойко Борисов и президентът Румен Радев се срещнаха с специалния пратеник на Скопие у нас, Владо Бучковски. Ето и позициите на българските държавници пред Бучковски. Премиерът Борисов е заявил, че двете страни са длъжни да намерят компромис, защото поколенията няма да простят на днешните политици. А президентът Радев, че европейската интеграция на Република Северна Македония изисква не опити за влияние и натиск чрез трети страни, а постигане на реални резултати в двустранния диалог с България. Иво Никодимов за днешните срещи. Премиерът Бойко Борисов и президентът Румен Радев бяха единни в настояването за добронамерен диалог между България и Република Северна Македония. Те са категорични, че договорът за добросъседство от 2017 година трябва да се изпълнява стриктно, а езикът на омразата да остане в миналото. Премиерът Борисов поиска политиците в Скопие да спрат с спекулациите, че имаме езикови претенции към съседите, и подчерта, че всяка държава избира сама езика, на който да говори. И никой няма право да се меси в този избор. България винаги е подкрепила европейската интеграция, както на Република Северна Македония, така и на страните от Западните Балкани, потвърди премиерът пред Бучковски. Отбеляза обаче, че през последните месеци политическите послания от Скопие в Европа са притеснили българското общество, че съседите ни имат териториални претенции. С темата за суверенитета на България, не на Северна Македония, териториалната ни цялост, няма политик в България, който би казал, че би бил се съгласил да бъде коментирана. Бучковски заяви, че в Скопие нямат претенции към страната ни. Да се вратиме на она, що вам ви создава реално погрешна перцепция. И това сакам явно да го кажам от име на нашиот премиер, от име на нашата влада. Скратеният термин на нашето име е Република Северна Македония. Северна Македония не значи териториални претензии кон България. Затоа на крајот од состанокот имаме нон-пейпер, кој вас ќе ви го дадеме од име на нашата влада. Бойко Борисов повдигна и темата за езика на омразата към България. Аз съм си пестил винаги много думите. Знам. И колкото и да се постараят вашите медии, които действително много антибългарски се държат, не могат да намерят нещо, с което да съм ви засегнал. А вашите управници на различни нива непрекъснато ни дават някакви и лични оценки, което не е добре. Не е добре. Това е уред на омразата, мора да го совладаме систематски от двете страни. И ние тук правиме сериозни напори. И аз изключително още еднаш ви повторвам. Сегашните поколения, следващите поколения няма да ни простат. Защото кое е по-важно? Да дадеме перспектива на следващите поколения или заровили се в миналото. Бойко Борисов отново потвърди, че компромис и устойчиво решение трябва да се намери на масата на преговорите. След срещата с премиера, Бучковски разговаря и с президента Румен Радев. Добър ден. Здравейте.
Държавният глава е подчертал, че страната ни е открита за партньорство и очакваме воля от страна на политиците в Скопие, която да насърчи работата на експертно ниво и да докаже, че добросъседството между нашите две държави е реалност. Според Румен Радев, България никога не е оспорвала демократичното право на самоопределение на гражданите на Република Северна Македония, но не може идентичността на една държава да се гради върху омраза към друга. Президентът още е призовал за активен двустранен диалог на всички равнища, в който да бъдат търсени работещи решения. Владо Бучковски разговаря и с лидера на БСП Корнелия Нинова. Тя е подчертала, че БСП подкрепя последователно и принципно европейската интеграция на Република Северна Македония, но не за сметка на националния интерес на България. Нинова е настояла за активен и конструктивен двустранен диалог. Евродепутатите от ГЕРБ, СДС и ВМРО излязоха с обща позиция, в която заявяват, че присъединяването на Република Северна Македония към Европейския съюз е най-ефективният инструмент за преодоляване на разделението от миналото и историческо помирение. Категорични са обаче, че членството на съседите ни е възможно само при пълно изпълнение на договора за добросъседство. Сега е важно за ученици и родители. Матури за 7-12 клас ще има, но някои теми може да отпаднат заради дистанционното обучение. Първите ученици, които ще се върнат в училище, ще са от 1 до 4 клас, но не се предвижда връщането в присъствената форма на всички ученици едновременно. Повече за това как ще продължи учебната година, очакваме да научим сега от Татяна Йорданова. Здравейте! Според образователния министър, епидемичната обстановка ще продължи поне още няколко месеца, но ако се стигне до разхлабване на мерките след коледната ваканция, то това ще важи само за определени области и за определени класове. Това стана ясно днес на онлайн срещата на образователния министър с родителите, на която те имаха възможност да задават своите въпроси лично към него. Вижте повече. Дали с идването на новата година ще дойде и краят на онлайн обучението? Краткият отговор е само за някои. Локално вземане на решение със средуване. Първи в класните стаи ще се върнат децата от начален етап. Колкото са по-малки децата, толкова по-ефективно е обучението в електронна среда от разстояние. След това с приоритет са учениците от 7 и 12 клас. Матурите за тях няма да отпаднат, но ще минат с едно облекчение. Следим темпото, с което средният учител разпределя и минава по учебните програми, това не е проблем да бъдат изключени на определен брой дни. Външното оценяване след 4 и 10 клас и тази учебна година няма да е задължително. На срещата с министъра родителите имаха възможност да го попитат всичко, което ги интересува. Възможно ли е да бъде заплатен интернетът за децата, чието семейства нямат финансова възможност да сторят това? Училищата имат право да заплатят интернет на учениците по тяхна оценка. И да споделят някои неволи от онлайн опита на децата си. Нашата госпожа ни кара да рисуваме във въздуха ченгелчета. Те не я виждат, нямат визуален контакт и им е изключително трудно. Помолих я да си включи камерата, но според мен това е навлизане в личното пространство. Министърът беше изненадан и каза, че е възможно заради този случай да задължи всички учители да са с включени камери, докато преподават. Ще предприемем действия в тази посока. Предприети са вече действия и за децата с специални образователни потребности. Всички центрове за образователна подкрепа трябва да работят присъствено с всяко дете и да не връщат нито едно. Но и това на места не се изпълнява. Нашето разрешение да осъществяват индивидуални терапевтични дейности не е било разбрано като задължение. А за децата, които изобщо нямат компютри, за да влязат в час, министърът отговори, че все още се чакат компютри по европейски проект. Но процедурата се бави. Затова там, където ученик няма компютър, училището трябва да намери начин да му осигури. А дали и кога ще отворят детските градини? В края на седмицата ще е ясно дали това може да стане в понеделник. Но според здравния министър е твърде рано да се говори. Затова и основания няма на момента. Предстои да бъдат анализирани данните за разпространението на коронавируса през последните дни. А те изглеждат така. Има лека тенденция за намаляване на заразените и ръст на оздравелите. Продължава обаче да се увеличава броят на болните, които се нуждаят от болнична помощ. А България е на второ място по смъртност в Европейския съюз. По заболеваемост България е на 9-то място в Евросъюза. Увеличава се броят на излекуваните. За последните 7 дни те са 16 872.
Увеличава се обаче и натискът върху здравната система. Заетите болнични легла за пациенти без осложнения са 52%, а над 40% са пациентите в интензивните отделения. В 10 области заболеваемостта се движи около 600 заболели на 1000 души. Затова мерките остават. Нека да не се отказваме по средата на пътя. 10 дни до 21-ви остава. Нека за тези 10 дни, ако можем да загърбим политиката, политическите пристрастия, обвинения, а да се съсредоточим в целта, която преследваме. Да овладеем епидемията. Министърът опроверга опасенията, че ваксината е направена твърде бързо. Твърденията, че тази ваксина е направена много бързо и че тя ще крие в себе си рискове за живота и здравето на хората, са неверни. Всички си спомнете инфекцията през 2003 година, която носеше наименованието SARS-CoV-1. 2003 година фирмите работят по създаването на ваксина, която да атакува коронавируси. Шефът на вакцинационния щаб увери, че след като получи разрешение за употреба, проследяването на лекарствената безопасност е изключително стриктно контролирано. Съобщение за нежелана лекарствена реакция се валидира от националните агенции и попада в обща база данни, в която също се прави задълбочен анализ на тази информация, за да може много бързо да се реагира в случай на необходимост. Производителите са задължени да предоставят всеки месец периодични доклади за безопасност и планове за управление на риск. 48% от медиците на първа линия са изразили готовност да се вакцинират. Генерал Венцислав Мутавчийски също обяви, че ще се вакцинира. Предстои да бъдат изплатени допълнителните 1000 лева за ноември и декември за общопрактикуващите лекари от първа линия. На 14-ти ще се наредят средствата от районните каси и вероятно във вторник, не вероятно, със сигурност във вторник ще бъдат вече конкретно по сметките на изпълнителите на медицинска помощ. Освен личните лекари, допълнително възнаграждение ще получат и тези от медицинските и диагностични центрове, сключили договор с касата за работа с COVID-пациенти. Окончателно Народното събрание реши единодушно. Ваксините срещу COVID-19 да не се облагат с данък добавена стойност за следващите 2 години. Нулев ще е данъкът и за PCR-ите. Освобождаването от ДДС не важи за антигенните и бързите тестове за коронавирус. Сега, данните за разпространението на коронавирус от последното денонощие. Открити са нови 3328 случая при 8578 PCR теста. Това прави близо 39% заразени от всички тествани. 127 нови починали. 3050 излекувани. Има сделка за бюджета на Европа. Новината дойде тази вечер от последната среща за годината на евролидерите в Брюксел. Различията, както и ветото на Полша и Унгария, изглежда са преодолени. Така ли е и каква е цената на постигнатия компромис? Десислава Апостолова включваме сега от Брюксел. Точно така. Това е новина, която буквално изтече преди няколко часа, Деси. Каква е цената на този компромис, се питаме сега. Изглеждаше почти невъзможно точно на тази среща да се постигне съгласие. Точно така, добър вечер отново от Брюксел. Удивително бързо европейските лидери успяха да се обединят около компромиса, който предварително Германия беше постигнала с двете държави, наложили вето Полша и Унгария. Всъщност това, което евролидерите се разбраха, е към заключенията да бъде приета една политическа декларация, която гарантира на двете държави, че механизмът за върховенството на закона, който обвързва евросредствата с върховенството на закона, няма да се задейства преди за него да се произнесе съдът на Европейския съюз. По този начин Полша и Унгария си купуват малко време, което значи, че механизмът няма да започне да действа веднага от 1 януари, а след като съдът се произнесе по него, което може да отнеме до година и половина или две. Останалите държави поискаха гаранции, че съдът ще се произнася по бързата процедура в тези случаи. Другата отстъпка, която, ако можем да наречем
отстъпка, която направи Европа на двете държави, е, че механизмът ще се задейства само в случаи, когато наистина, които са свързани с действително с евросредства. Това беше много важно постижение, защото иначе в противен случай Европейската комисия беше готова вече с резервен вариант, защото новият бюджет трябва да влезе в сила още от 1 януари до година, заедно с фонда за възстановяване. Исторически голям рекорден бюджет от 1800 трилиона евро ще разполага Европа за следващите 7 години. 30% от тези пари ще трябва да отидат и за климатични цели. Това е другата тема от срещата на върха. Българският премиер Бойко Борисов каза, че България е готова да постигне високите цели, които Брюксел поставя. Чуйте повече от него. Знаете, само напомням, че Европейски съюз бяхме решили до 2030 година 50% да се намалят вредните емисии. Европейския парламент предложи 60%. Сега ние казваме 55%, макар че и нашите амбиции на съвета, на всяко едно правителство е, разбира се, много повече от 55%, защото ние сме поели ангажимент 2050 година да имаме 2050 година нулева неутралност или сиреч да нямаме вредни емисии. Да, може да бъде и малко по-скъпо за някои, но когато сме целият Европейски съюз заедно, мисля, че се намерят варианти за тези държави, които особено с въглишни централи, които ползват въглищата още и така са били конструирани през годините, да им бъде помогнато. Аз съм изключително благодарен и на Урсула фон дер Лайен. Ежедневно, даже и вчера сме разговаряли с нея, с екипите. Така че нашите амбиции на България са също да влеземе в тези проценти. Друга важна тема от срещата на върха, разбира се, е Брекзит. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен запознава европейските лидери с нощните си разговори с Борис Джонсън. Знаете, неделя е новият краен срок за постигане на споразумение, но по всичко личи, че вече и двете страни се подготвят за 1 януари без търговско споразумение. Чуйте какво каза фон дер Лайен. Имах много дълъг разговор с нощи с премиера Борис Джонсън. Беше добър разговор, но трудностите остават. Ние сме готови да предоставим достъп на нашите британски приятели до единния пазар. Това е най-големият пазар в света, но условията трябва да са справедливи за нашите работещи и за компаниите. Този баланс все още не е постигнат. Нашите екипи продължават работа, ще вземем решение в неделя. Деси, чухме какво казва Урсула фон дер Лайен, която вчера имаше работна вечеря с Борис Джонсън и всички чакахме още с нощи някакъв резултат от нея. Струва ми се по-умерена обаче в думите си в сравнение с тези на британския премьер, тъй като той каза, че най-вероятно до такъв компромис и до такъв консенсус изобщо няма да се стигне. Какви са ходовете от тук нататък? Това част от пазарлъка ли е все още? Да, това беше тактиката по време и на дългите преговори за Брексит между двете страни, между Лондон и Брюксел, но в този случай мисля, че и двете страни се подготвят действително новата година да започне без търговско споразумение. Може би не толкова тонът на Брюксел не прилича на този в Лондон, но от друга страна пък Европейската комисия днес публикува и препоръки към държавите членки за това какво трябва да направят в случай, че такова споразумение не бъде постигнато. Много неща ще се променят, разбира се, за търговията, за пътуванията. Великобритания става трета държава за Европейския съюз и това ще се отрази по всякакъв начин на живота ни. Така че много малко време остава, но надеждите все повече се стопяват. Благодаря ти много, Деси. Десислава Апостолова от Брюксел с една добра и една лоша новина от срещата на върха. Връщаме се у нас с, може би, най-зрелищния случай днес. 18-годишен без книжка задигна тир и се преобърна на централен булевард в Бургас след гонка с полицията тази нощ. Толкова млад, с такава история и се оказа се, че има и още. Вижте от Давид Сукнаров. Малко преди полунощ полицаи забелязали, че тежкотоварният автомобил криволичи по пътя. Опитали да го спрат за проверка, но шофьорът настъпил гъста и се опитал да избяга. След продължително полицейско преследване, тирът е пресрещнат тук на кръговото кръстовище на булевард Стефан Стамбулов и на завоят се е преобърнал.
просто чувам ужасно шумен звук. Излизам на терасата, виждам фърчат полицейски коли, сирени, какво става. Бяхме малко преди кръговото и само гледам, нали, какво става, те полицаите караха зад него там. И той направо се обърна пред нас тук на кръговото. Веднага след катастрофата шофьорът, 18-годишен младеж от Средец, е задържан. Няма шофьорска книжка. Откраднал камиона от предприятие за дървообработка. Дава изключително противоречиви обяснения на каква база всъщност е проникнал в купето на тира. Тежкотоварният автомобил е бил натоварен с дървени материали за близо 40 000 лева. Това е паркингът, откъдето е задигнат тежкотоварният автомобил, а само на няколко метра е и стаята на охраната, откъдето обаче не успяха да отговорят как така камионът е изчезнал незабелязано. Каква е охраната тук? Та на нощата. Ма видеона. Да, има. Материала ли са искали да откраднат? Какво предполага? И аз не знам. Просто не мога го възприема. За Русия, стоката. 18-годишният Янко допреди месец е обитавал защитено жилище за сираци в Бургас. Преместен е в друго за пълнолетни. Неведнъж е създавал проблеми. При нас нямаше такива неща, но да, бил е в приемника за непълнолетни. Заради кражби. И качва се горе, ходи по етажите, нападнал там някоя детенца на седми етаж имаше. Янко е задържан за 72 часа. Ще отговаря пред съда за кражбата на камиона и нанесените щети. Ревност е основната версия за двойното убийство и самоубийство във Варна вчера. Тази версия се потвърждава и от разкази на приятели на жертвите, с които екип на Посветил нас разговаря днес. В основата на трагедията най-вероятно седи дълго премълчавано насилие. Още за разследването ще научим сега от Петя Иванова. Добър вечер. Според наши източници, стрелецът е 40-годишният Димитър Големанов. Той е имал дългогодишна връзка с застреляната 23-годишна Диляна. Димитър е бивш военен, участвал е като наемник в мисии в конфликтни зони. Притежавал е и заведение на Крайбрежната алея във Варна, развивал е и бизнес доставки на газ. Това лято името му нашумя покрай сдружението Екопар Галата, на което той е управител. Организацията поиска от община Варна бивш военен имот, оценен за милиони. В сдружението членувала и убитата Диляна. Разследващите разпитват роднини и приятели на убитите. Очакват се резултати от аутопсиите на жертвите, а също и ДНК и балистична експертиза. Освен убийство от ревност, разследващите работят и по други версии, тъй като в апартамента са открити огнестрелни оръжия и боеприпаси. За сега обаче няма данни там да е извършвана престъпна дейност. Повече вижте в следващият репортаж. Очевидци разказват, че в деня на убийството мъж с тъмни дрехи се покатерил на терасата, счупил прозореца и нахлул в апартамента, където се е разиграла трагедията. Съседи помислили, че е обир. После обаче чули и стрели и видели жената бяга през прозореца. Младо момиче, босо, голо, не може да говори. Много опасно. Много опасно беше. Не знаеш къде е. Виждали ли сте друг път хора да влизат, да излизат през терасата? Много пъти. И скандали, и викови, и крясе. Единият от убитите е 41-годишният Николас, кипърец със шведско гражданство, живеел в апартамента, където се разиграва трагедията. Наши източници твърдят, че в нощта преди стрелбата в жилището имало парти, на което присъствала и Диляна. Навярно това е провокирало ревност от Димитър. От тук следва трагичният сюжет. Между Димитър и Диляна неведнъж имало разпри. Мъжът дори е заплашвал с убийство. Постоянно се разделяха и събираха. Тя казваше, че няма да се връща при него. Той и обръсна косата на няколко пъти. Постоянно ни предупреждаваше всички, че така ще приключи всичко това. А никой не му вярваше. Техни приятели казват, че мъжът редовно ползвал наркотици. Имаше оръжия в себе си, също се закани, че ще се купи други. Имам и други приятелки с подобни връзки. Просто се надявам всяка една да се отвори очите. Според друг техен приятел, Десислав Димитров, връзката им била силно драматична. Доскоро двамата били сгодени, но се разделили. Митко беше доста емоционален човек, но не съм мислил, че може, че е способен да направи такова нещо. Когато се разделяха, имаше емоционално напрежение при Митко. Един много неприятен завършек на някаква любовна история. Застреляното момиче често търсило помощ от приятелите си. Ако се беше обърнало за съдействие към полицията или организациите, които помагат на жени, станали жертва на насилие, изходът можеше да е друг. Двама от тримата арестувани за побоя над журналиста Слави Ангелов в София през март
остават за постоянно в ареста, реши апелативния специализиран наказателен съд. Мотивът срещу тях има достатъчно доказателства, а ако са на свобода, могат да извършат друго престъпление. Третият участник в престъплението е под домашен арест по здравословни причини. Коронавирус. Саудитска Арабия одобри ваксината на Pfizer и BioNTech и така стана четвъртата страна, която дава зелена светлина на препарата. Очаква се решението на Американската агенция по контрол на храните и лекарствата. Според проучване, по-малко от половината американци смятат да се ваксинират. В Съединените щати се готвят за съхраняването на ваксината на Pfizer и BioNTech и за евентуалното й прилагане. Ваксината вече беше одобрена в Великобритания, Бахрейн, Канада и вече от Саудитска Арабия. Според проучване на Associated Press, 47% от американците планират да се ваксинират. 26% няма да го направят, а 27% още не са взели решение. Едва 20% смятат, че ваксините ще се разпределят справедливо в страната. В същото време руската ваксина Спутник V е показала ефективност от 96,2% след втората инжекция. Това сочат предварителните данни от изследването на ваксината. Преди време руският фонд за преки инвестиции беше обявил, че ефективността на препарата е 95%. Ваксината на Pfizer и BioNTech стана мишена на кибернападение. Хакери атакуваха Европейската агенция по лекарствените средства в Амстердам. Те са получили достъп до някои данни на препарата на американската и германската компания. Данните са свързани с регистрацията на разработката. Времето на кибератаката не се уточнява. В момента агенцията е в процес на оценка на няколко ваксини. Заключенията за ваксината на Pfizer и BioNTech се очаква най-късно на 29 декември за препарата на американския концерн Модерна на 12 януари. И за една косвена жертва на коронавируса. Бурни протести в Албания. Стотици се събраха в центъра на столицата Тирана, след като млад мъж почина при полицейски арест. А историята е следната. 25-годишният мъж е нарушил вечерния час, наложен заради пандемията. Когато бил хванат в нарушение от полицията, той не се подчинил на нарежданията им. Беше съобщено, че има оръжие, но по-късно тази информация беше опровергана. За смъртта му вече има арестуван полицай. Днес имаше сблъсъци между полиция и демонстранти. Към служителите на реда летяха камъни и бутилки, а те отвърнаха с палки и сълзотворен газ. Беше унищожена част от коледната украса в центъра на Тирана и подпалена декоративна елха. Има ранени. Връщаме се у нас две решения на Народното събрание. Парламентът отхвърли предложението на ВМРО населено място с 100 жители да може да се избира кмет. След остър спор беше отхвърлена и предложената от БСП промяна в закона за обществените поръчки. Юридическото лице изпълнител да изпълнява най-малко 90% от поръчката със собствен ресурс. Най-драматичният пример е автомагистрали. Виждате, че вече близо 4 милиарда се възложени на това дружество при пълното съзнание, че то няма нито нужния управленски, технически и кадрови капацитет да изпълнява тези дейности. Проблема е, че много ви е яд. Много ви е яд, че за 10 години България се превръща от едно изостанала държава в това отношение, започна да се прилича на една сравнително добре развита европейска държава. Защото когато тръгнете от София до Бургас, стигате за 3 часа, не за 7-8 часа. И това не сте го направили вие. Не сте го направили вие и много ви е яд. Пореден скандален случай. Труп на починал мъж беше оставен на стълбите пред варненските поликлиники да чака полиция близо час пред погледа на пациентите, седнал покрит с чаршаф. Сцената отприщи лавина от гневни коментари в социалните мрежи. А ето как се стигнало до там. Мъжът бил на преглед при личния си лекар, за да вземе направление за уролог. Тъй като в поликлиниката няма такъв специалист, си тръгва. Пациента напуска сградата в видимо добро състояние, клатушкайки се, прилича на клошар, доста мръсен, помислили са го даже за пиян. От близкото заведение дали стол на мъжа и извикали личния му лекар, а управителката на ДКЦ-4 се обадила на социалната служба в общината. И друг път ни се е случвало, даже с наш транспорт личен, сме ги водили до приюта за бездомници. Покрай лечебното заведение много често има такива хора.
Докато се опитвали да помогнат на мъжа, той починал. Личният му лекар само установил смъртта. Обадили се в районното полицейско управление, какъвто е редът при внезапно настъпила смърт. Уведомихме съдебните медицина, болница Света Ана, казаха ни да не се пипа човека, докато вече от МВР няма разрешение той да бъде извозен. Покрихме го, разбира се, с един чершав, за да не стои така, но нямахме право да го пипаме. От поликлиниката обясниха, че до идването на специализираната линейка, която да превози тялото, минали около 50 минути. Категорично няма да толерирам човешки лоши отношения към пациентите. Това за мен, което виждаме, е недопустимо. Ще има санкционирани лица. По случая в момента в поликлиниката тече проверка. А 68-годишната жена, която почина вчера пред вътрешното отделение на Благоевградската болница, не е била изпратена за хоспитализация в частната болница Пулс. Това заявиха от здравното заведение. До дни се очаква да приключат проверките на Изпълнителна агенция Медицински надзор и Регионалната здравна инспекция. Проверяват се държавната и частната болница и спешното отделение. Преди да почине, жената е била лекувана от личния й лекар в продължение на 5 дни. Вчера състоянието й се е влошило и близките й тръгнали да търсят помощ, за да бъде настанена в лечебно заведение. Пред вътрешното отделение на държавната болница обаче издъхнала. По-строгите мерки срещу заразата у нас от последните дни са намалили натиска върху столичната спешна помощ, отчетоха оттам, в деня, в който отбелязват 85 години от създаването си. История за умора, изпуснати мигове с семейството и всеотдайност към дълга, разказва Йоана Миланова. Може би хората не успяват да видят реалната умора, която изпитваме. Болката, когато нещо не се е получило по начина, по който сме искали и сме очаквали. В началото бил страхът от непознатия и невидим враг. Умората дошла по-късно, заедно с пропуснатите мигове с семейството. От началото на юни не съм ги виждала. Не съм виждала нито своя брат, нито майка ми и другите ми близки. Сега са надеждите. Пожелавам си най-вече да бъдем здрави и да удържим фронта. Поднесете моите извинения за това, че отсъствате повече отколкото трябва. Но всички сме силни, защото сме заедно. Глътка въздух за спешните медици са по-малкото сигнали, които получават след въвеждането на мерките в края на ноември. Ако в пика имахме по близо 600 адреса за 12-часово дежурство, то в момента са около 400. Тоест с една трета, може би, са намалели. Деца подариха картички и картини на медиците, а посланието е обнадеждаващо. Доброто винаги побеждава. Прокурори, следователи и съдебни служители дариха два апарата за плазмофереза на столичната болница Майчин дом и на Националния кръвен център в София. Събирането на средствата за апаратите е инициатива на Асоциацията на прокурорите и Камерата на следователите. Дарението е подкрепено и от ръководството на прокуратурата. Събирането на пари за още апарати ще продължи до края на годината. Двата апарата бяха предадени от представители на двете съсловни организации и говорителя на главния прокурор. Вече 4 години българската Коледа помага на едно усмихнато момиче от Русе да се движи самостоятелно. С парите, дарени от кампанията, 16-годишната София Йорданова всеки месец ходи на рехабилитация. И е благодарна на хората с добри сърца, които се включват в българската Коледа, защото с тях на помощ всеки ден тя прави още една крачка напред. Диагнозата на София е детска церебрална парализа. Вече е претърпяла 10 операции на краката. Вкъщи се придвижва с помощта на канатки. Не може без тях. Не може също и без баща си и баба си, както и без усмивката си. И винаги има трудности, но никога не се отказвам. Благодарение на баща ми, разбира се, и на баба ми също. Те много ми помагат. София учи моден дизайн в професионалната гимназия по облекло в Русе. Обича да рисува. Обича и училището, и приятелите си там. В момента обаче, като всички останали, учи онлайн пред компютъра вкъщи. От една гледна точка в училище е по-добре, защото когато виждаш учителя, можеш да възприемеш по-добри материала, но от друга гледна точка е по-добре в къщи. За да не е прикована цял живот в количката, София ходи на рехабилитация. Средствата осигурява българската Коледа.
В месеца то се пада 10 дена. Ако не е българската Коледа, ние нямаме такива средства. Много добре ми се отразява рехабилитацията. Главно на мускулатурата, защото се чувствам по-раздвижена. Преди да се разделим, София ни споделя една от мечтите си. Когато порасна и когато завърша училище, искам да си отворя едно малко ателие. Изпраща ни с усмивка и с пожеланието Коледа да донесе на всички здраве и повече разбирателство между хората. Помогнете на хиляди тежко болни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Нов български кинофестивал. София Документал започва днес Международния ден на човешките права и това не е случайно. В програмата си фестивалът акцентира именно върху филми за правата и свободата на словото. До 18 декември зрителите ще видят селекцията онлайн и могат да се включват в дискусиите, а БНТ е медиен партньор на фестивала. София Документал започва с нулево лимитирано издание заради COVID-ситуацията. Програмата ще бъде представена изцяло онлайн. Началото даде филмът «Радиомълчание» за трудния и опасен път на разследващата журналистика. Подготвили сме филми на най-различни теми, които много ни вълнуват, като например здравната система, правосъдната система. Имаме филми на хора вдъхновение, като най-известният артист в момента Банкси, рап-певицата Мия, иконичната съдия от Американския федерален съд Рут Гинзбърг. Така че не само проблеми, но и вдъхновяващи лични истории за пример на хора, които се борят за свободата ни. Всяка вечер ще има срещи с авторите и лидери на словото, както и дискусии. 15 от най-добрите документални филми ни пренасят в полето на свободата на мисълта и стремежа за преодоляване на проблемите на нашето време. НАСА представи астронавтите, избрани за мисиите до Луната. Те са 18, а двама от тях, мъж и жена, ще стъпят на лунната повърхност през 2024 година, според плановете на Американската космическа агенция. Вице-президентът Майк Пенс ги нарече героите на бъдещето. Още от Светелина Йорданова. Ето ги избранниците да направят следващата голяма крачка за човечеството в космоса. Някой от тях познаваме добре. Кристина Кох, жената с най-дълъг престой в космоса. Стефани Уилсън, летяла 3 пъти с совалка. Виктор Гловър, достигнал Международната космическа станция на борда на капсулата Dragon на SpaceX. Кейт Рубинс, която и в момента е на борда на орбиталната станция на третата си мисия. Let's go. 9 са ветерани, останалите новаци. Но всички са от така нареченото от директора на НАСА поколение Артемис. Целта ни е трайно присъствие на Луната. Да се научим как да живеем и да работим в друг свят, за да можем в крайна сметка да пренесем цялото това познание на Марс. Програмата на НАСА, наречена на древногръцката богиня на лова Артемида, чийто символ е Луната, цели не просто стъпване на земния спътник, а заселване и построяване на лунна база. Началото ще е полет през 2024, когато мъж и жена ще бъдат изпратени на южния полюс на спътника. Ще последват още полети с кораба Орион и с мегаракетата SLS, разработвана в продължение на десетилетия, чието изпитания достигнаха решаващ етап. А крайната цел е използването на лунната база за полет до Марс. Последният човек, крачил върху лунната повърхност, е Юджин Сърнан с мисията Аполо 17 през 1972 година. Бебета в коледни чорапчета поднасят през декември във Варненската болница на развълнуваните им родители. От началото на декември там са родени повече от 20 деца. И най-голямото сред тях, което тежи над 5 кг, както и най-малкото, едва 620 грама, са под добрите грижи на специалистите в акушеро-гинекологичната болница в града. Вярваме, че по Коледа става чудеса, а най-голямото чудо е появата на нов живот. И за да е празникът пълен, пълен е и коледния чорап, и то с най-специалния подарък за всеки родител – неговото новородено момиченце или момченце. Много съм развълнувана, наистина тази идея много ме изненада и ме накара да почувствам коледното чудо.
Така коледно пременена малката Елена, родена на връх Николден, се среща за първи път със своите близки. Инициативата се казва Чудо в коледен чорап. Инициативата се приема изключително добре от родителите. Допринасяме за тяхното голямо щастие и емоционалният момент от изписването на бебето става още по-силен. От началото на декември във Варненската АГ болница са родени над 20 бебета. Най-голямото сред тях тежи 5 кг 110 грама, а най-малкото, за което се грижат в неонатологията, 620 грама. И за финал отиваме в зоологическата градина в Лондон, където две лами намериха друго приложение на коледните венци. Да, Дейнти и Анди, които са майка и син, решиха, че декорацията, поставена от служителите на зоопарка, е идеалната закуска. И всеки следващ венец, направен от клонки на растенията, които се отглеждат около тях, бързо се превръщаше в част от дневното меню на ламите, които се хранят като лами, тези лами. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни. Приятна вечер.